Здравейте! Вие сте с предаването за икономика и финанси по Нова Нюс Ревизия. Аз съм Йордан Барзаков. Днес ще си говорим за проблемите в икономиката на най-мощната държава в Европа – Германия. Защото тази машина изглежда започна да дава сериозни дефекти, а хората, които могат да я ремонтират, не са много. Време е да разберем повече, време е за ревизия. След края на Втората световна война Германия е срината държава. Държава в руини и държава, която изглежда ще има нужда от чудо, за да се възстанови. Чудото, обратно на повечето очаквания, все пак се случва. Извели полките от края на Първата голяма война, великите сили този път се отказват от идеята да налагат невъзможни репарации на виновника, отказват се от отмъщението и поемат по нов път. По пътя на взаимното сътрудничество. Създаден е планът Маршал, а след него се подписва по-малко известното, но може би дори по-важно Лондонско споразумение. С него на Германия се дават възможности да започне своето икономическо развитие по такъв начин, че да влезе бързо в глобалната търговска игра и да усети меда на сътрудничеството, а не само живото на противопоставянето. На страната е дадена възможност да изплаща своите дългове в собствена валута, която за да получава ще трябва другите държави да купуват от нея. Така е създаден огромният експортен сектор на Германия и така тя става това, което познаваме днес. Икономическият мотор на Европейския съюз е една от най-мощните в стопанско отношение държави в целия свят. Затова и когато в тази страна започнат проблеми, цяла Европа започва да се оглежда боязливо и да се моли всичко да се размине без големи щети. Няма европейска държава, която по един или друг начин да не е зависима търговски от Германия. Като това важи с огромна сила и за България. Но ето, че проблемите се появиха и те изглеждат толкова сериозни, толкова големи, че днес на преден план изниква въпросът – щупи ли се перфектният двигател? За отговор е прекалено рано, но причините са сравнително известни. Регулации, регулации, регулации. Дали са инициатива на местно ниво или на ниво Брюксел вече няма особено значение. Защото големият индустриален бизнес се изнася от Германия, затварят заводи, а перспективите изглеждат ужасни. Какво се случва в Германия? Опитваме се да отговорим сега с представител на един от най-големите германски инвеститори в България, менеджерът на Линден Груп, господин Плец. Господин Плец, вие сте представител на една от най-големите инвестиционни компании тук в България. Бяхме свикнали да мислим, че Германия е най-големият двигател на европейската икономика, но нещо се случи. Какво точно? Yes. Да, беше. Вие го казахте. Имаме истинска криза в Германия. Усеща се. Можете да я видите. Ако пътувате в Германия, можете да видите повредени мостове, улици. Няма работеща железница. И в джобовете ни също може да усетите кризата. Цените се увеличават. Маслото вече струва 4 евро. Това е безумно. В продължение на 5 години то струваше 2 евро. Значи това не е проблем само за индустрията, за най-голямата индустрия, но и за хората. Да. В масовите медии можете да чуете само за големите производители на автомобили, като Volkswagen. Те си имат своите проблеми. Това е така. Но същото важи и за малките и средните предприятия. Германският среден бизнес в момента се бори. Има наистина големи проблеми. Можем да го видим навсякъде. И именно германската средна класа осигурява 60% от печалбите, а ние нямаме истинско правителство. Куцаме, както казват американците. Вече нищо не работи. Затова се надяваме на ново правителство, което ще ни изведе напред. Проблемът икономически ли е или политически? И двете. Започна с корона кризата, като правителството и частният сектор загубиха много пари по време на тази трудност. Станахме свидетели на нарастващи цени, както и на високи лихвени проценти, които се увеличаваха. След това войната, втората голяма тема. Тя отново тласна цените нагоре. И след това кризата в Китай. Проблемите с недвижимите имоти там и по-голямата конкуренция. Това е основната тема. По-голямата конкуренция от страна на Китай. Сега ще получаваме много добри продукти от Китай. Трудно е да се намери правилният начин за нашите германски компании да намерят подходящите продукти за пазара. Докато говорим за конкуренцията с Китай, така наречената зелена сделка част от проблема ли е? Защото китайските компании не трябва да спазват правилата, които ние трябва да спазваме.
Това несъмнено е проблем за нас. Всички компании в Германия трябва да спазват разпоредбите. И те са все по-строги. И това е нашата трудност, с която ние трябва да се справим. След това имаме и по-високи цени. А готов ли е клиентът да плаща по-високи цени за по-чисти продукти? Това е голям въпрос. Можете да си купите някои дребни неща от Китай. Платформи само за няколко евро. И клиентите го правят. What about the investments in... Какво ще кажете за инвестициите в други страни, като например за инвестициите ви тук в България? А и не само вашите. България има голям автомобилен клъстър, който зависи от германската индустрия. Какво се случва с сателитните държави, с икономически сателитните държави като нас? Мисля, че в Германия заплатите са високи, а тук в България или в Унгария също има толкова голямо производство. Вие сега имате възможност да получавате поръчки от големите германски производители на автомобили, защото излиза по-евтино и имате нови заводи. Ние в Германия разполагаме с стари заводи и високи заплати, така че сега сме в процес на промяна. Може да се окаже, че България е победителят на бъдещето. Вашият бизнес в България? Ние се гордеем с нашия бизнес. Тук сме от 30 години. Направили сме големи инвестиции, като бизнес парка или жилищния комплекс. А сега преминаваме към следващата стъпка. Тя за нас е образователен и технологичен център. За да създадем нещо ново, да създадем общност за бъдещето, да съберем умни хора. Имаме нужда от работници, готови за бъдещето. И това е нашата цел. Това ли е най-големият проблем на българската икономика? Липсата на хора, липсата на служители? Усещате ли този огромен проблем за българската икономика тук? Усещаме го, да. Не само в България, а и в Германия разискваме същата тема. Липсата на специалисти. Това е причината да работим по нова концепция, за да привлечем правилните, умните хора, които да работят заедно с нас. Но какво е основното решение на този проблем? Той не е само демографски, не е свързан само с по-малкия брой хора, които могат да работят, а е свързан и с заплатите, с работното място. Какво могат да направят компаниите, за да направят хората по-удовлетворени от работата си? Това, което правим в нашата компания е, че инвестираме в средата. Например, за да създадем хубава среда около работното място. След това трябва да инвестираме и в образованието. Но разбира се, хората имат нужда по различен начин да прекарват и свободното си време. Така че зоната за отдих също е важна. Трябва да работиш 40 часа, но трябва и да спираш от време на време, а не да гледаш смартфона си на всеки час за нови входящи имейли. Така че трябва да внимаваме с нашите служители. Когато говорим за икономическата ситуация в Германия и тук в България, ще продължат ли инвестициите ви тук у нас през следващите години? Имате ли някакви планове за нещо различно, за нещо по-голямо тук? Да. Мислим да създадем зелен фонд. Това е най-новата ни идея. Не само да инвестираме в сгради, в строителна компания или в образователен център, а и в активи. Искаме да инвестираме. Това е идеята ни. В компании. Да даваме пари на нови стартиращи предприятия тук. Може би това е нашата най-скорошна, най-прясна и последна идея. Let's get back to Germany. Нека се върнем отново към Германия. Доналд Тръмп е новият американски президент. Той е протекционист, иска да въведе мита за целия Европейски съюз. Но САЩ са един от основните експортни партньори на Германия. Колко силно ще бъде засегната германската икономика от митата на Доналд Тръмп? Много силно. Ако го направят, ще ни ударят много силно. И това, което Европа трябва да направи сега е да се бори за добра сделка с Тръмп. Те също имат нужда от нас. Америка има нужда от нас. Ние се нуждаем от тях, това е ясно. Те имат много компании, които могат да използват. IT-компаниите са много силни и докарват много пари в Европа. Не забравяйте това. Много е важно и за САЩ. Надявам се, че Европа ще бъде уверена и ще се бори за една добра сделка. Оптимист ли сте по принцип за Германия, за България, за Европейския съюз, когато говорим за икономика? Да.
Миналата година прочетох интервю, в което се споменаваше една сентенция на Винсент Чърчил, която гласеше: «Никога не пропилявай добра криза». Разбира се, и сега компаниите ще фалират, но не и добрите. Трябва да инвестираме в хора и в образование, в нови продукти. Тогава ще бъдем по-силни от преди. Аз вярвам в това. Благодаря ви много за това интервю. Аз също ви благодаря. А сега е време да чуем как се развива и българският бизнес на групата от Германия и дали проблемите там ще повлияят на инвестициите им тук. Чуйте. Господин Ранчев, здравейте. Здравейте. Преди година бяхме малко по-нагоре, открихме, направихте първа копка на едно от вашите нови училища. Всъщност вие сте компания, която се грижи за социалната среда около себе си. Какво се случи от тогава, докъде стигнахме, какви са новите проекти? 2024 беше доста успешна за нас. Завършихме част от жилищните проекти, които движим, и стартирахме нови. Един от тях е училището, на което бяхме на първа копка. То в момента напредва сериозно и в септември 2025 ще отвори врати с 650 деца. Друг важен проект, върху който сме фокусирани в момента, е Лозен Тех Парк, където в момента довършваме две от корпоративните сгради и инженеринговия център на групата Линнер. Което е интересно за него е, че подписахме три споразумения с водещи университети в София и стартирахме конкурси, които да дадат тласък на нови идеи, на млади таланти. Това е много интересно. Отдавна се твърди, че връзката между бизнеса и науката в България е скъсана. Вие ли потърсихте университетите? Как въобще се случва? Нека да дадем пример към други компании. Да, компанията Линнер като цяло е изключително заинтересована от развитието на нови технологии, от зелените индустрии. И решихме да стартираме споразумение с три от водещите университети в София, с Технически университет София, с УНСС и с УАСГ, където в последния месец направихме открити лекции с нашия консултативен борд. Президента Плевнелиев е председател на консултативния борд, а член е Добромир Иванов, който е от Българската предприемаческа асоциация. И обявихме началото на този много интересен конкурс, който ще завърши до година. Дадахме възможност на групи от студенти и преподаватели да участват с идеи, които ние да подкрепим. Обявихме сериозен награден фонд и накрая към юни месец ще обявим и големия победител, който ще е между първенците от трите университета. Мисля, че предизвикахме много сериозен интерес. България все пак е държава на много таланти и групата Линнер силно вярва, че в Югоизточна Европа има много нови идеи, които трябва да бъдат подкрепени. Може би в Лозен Тех Парк ще се роди следващия еднорог и надяваме се ние да сме част от тази история. Правилно ли ви разбирам, т.е. в Лозен Тех Парк ще могат да бъдат част фирми, стартиращи компании, които са различни от групата, от вашата група? Да, това не е поредния бизнес или офисен проект. Ние разчитаме на една кампусна бутикова среда, която да даде възможност да бъде платформа за диалог между бизнеса, университетите и талантливите българи. Част от тях, разбира се, са в университетите. Искаме още от едно по-ранна фаза, в начален етап, да подкрепим техните идеи и да видим кои от тях могат да бъдат интересни, да бъдат развивани, като част от университетите, идеите, които те пресъздадат, може да пресъздадем и в Лозен Тех Парк. Казахте талантливи българи. Преди малко в разговора ми с господин Плец обаче, разбрахме, че и вашата група и генерално продължава да се изпитва проблема с недостига на работна ръка. Колко е сериозен той във вашия сектор, защото знам, че в тежката индустрия той е изключително тежък. Как успявате да се справите с него? За щастие в нашата група, в частта в България, текучеството на персонал не е толкова голямо, тъй като ние полагаме сериозни усилия да задържим нашия качествен и талантлив персонал. Няма да скрия факта, че е голям проблем в строителството в момента, тъй като сериозен проблем е липсата на кадри. При развитие на сериозна инвестиционна активност от много компании имаме сериозна конкуренция за задържане на персонала.
Това при нас за щастие не е сериозен проблем, но е факт за цялата индустрия. Тъй като днешното предаване е посветено най-вече на германската икономика, на германските инвеститори у нас и как се отразява кризата в икономическата ситуация в Германия и на България, очаквате ли някакви промени? Германия е най-големият експортен партньор на страната ни. Въпреки това свали предавката, усеща се и в износа на нашите компании. Очаквате ли задълбочаване на... Тоест, ако има задълбочаване в проблемите в Германия, очаквате ли това се пренесе трансмисионно и към България? Безспорно е. Българската икономика е изключително свързана с немската икономика. Всъщност, на практика, тя е най-големия ни търговски партньор. Проблеми, които идват от посока щатите към Германия, няма начин да не бъдат... да не дадат своя негативен ефект и върху българската икономика. Надявам се той да е по-смекчен и по... не толкова отчетлив, но очевидно ще трябва да очакваме някаква негативна тенденция в тази посока. Надявам се, обикновено немската икономика бързо се справя с подобни ситуации, това да бъде някакъв по-краткосрочен момент от икономическото ни развитие. Добре, много ви благодаря. Надявам се след година да дойдем да снимем откриването на училището вече. Чудесно, да. Готово. Благодаря. Благодаря. Време е за нашия дайджест, в който няма как да не говорим за невероятното рали на биткоин към така мечтаната цена от 100 000 долара. Вчера криптокралят отново порасна с огромни темпове и достигна до 98 000 долара, а според повечето експерти няма никакви причини, поради които да вярваме, че тази тенденция ще спре, поне за момента. Цена от 100 000 долара до съвсем скоро се смяташе за не особено здравословен блян на най-големите криптоентусиасти, които, според повечето икономисти, отказваха да приемат реалността такава, каквато е. Или по-скоро каквато беше, защото след като Доналд Тръмп спечели изборите за следващ президент на САЩ, нещата рязко се промениха. Днес изглежда, че волатилността на биткоин, тази негова вечна драма, е в историята и че неговата съдба е да върви само и единствено нагоре. Причината е ясна на всички. Тръмп обеща да премахне регулаторните юзди над криптосвета и дори да превърне САЩ, цитирам, световната криптостолица. Тръмп обеща, че ще направи финансов резерв от криптоактиви, че ще смени ръководствата на регулаторите, които досега спираха някои важни процедури и бяха против легализирането на виртуалните валути. Той иска да въведе и по-облегчени правила, ясна регулация за всички и да създаде условия за повече инвестиции и нови бизнеси в този бранш. Така че ветровете определено духат в платната на този сектор и някои специалисти вече дори предрекоха златна ера за криптовалутите. Всичко, което ви казахме, не трябва да се приема като инвестиционен съвет, но едно е ясно, втората ера на Тръмп в Белия дом ще бъде знакова за криптоикономиката. Завършваме с новина от САЩ. Местни прокурори поискаха компанията майка на Google, Alphabet, да продаде своя браузър Chrome. Причината е, че властите смятат, че Google има прекомерно влияние в интернет сектора, че злоупотребява с монополното си положение и че представлява опасност за конкуренцията в сектора. Реакцията на компанията бе очаквана, цитирам, подходът на Министерството на правосъдието ще доведе до безпрецедентно надхвърляне на правомощията от правителството, което ще навреди на американските потребители, разработчици и малък бизнес и ще застраши глобалното икономическо и технологично лидерство на Америка, точно когато то е най-необходимо. Големият проблем обаче е фактът, че това може би е началото на разбиването на Google такава, каквато я познаваме. Макар САЩ да са известни като меката на капитализма, то там има изключително строги закони срещу монополите и нарушаването на основата на конкуренцията. В САЩ не е незаконно да си голям и мощен, да имаш монополна позиция от по-добри продукти или по-добро управление се счита за награда за успеха на пазара. Незаконно обаче монополът да предприема агресивни стъпки, за да спре конкуренти, които биха могли да застрашават неговото господство. Всички опити за незаконно поддържане на монопол и могат да доведат до санкции или принудително разбиване на бизнеса. Къде ще свърши този спор ще бъде от витално значение за бъдещето на свръхголемите компании, така че продължаваме да следим ситуацията. И така, това беше ревизия за днес. С вас ще се видим отново в понеделник в 18:20. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро.